Внимание! Предаването Баркод не сътрудничи с рекламодатели. Продукцията е изцяло финансирана от TV7 с цел да бъде в услуга единствено на потребителите. Предаването се реализира в партньорство с Българска агенция по безопасност на храните, Комисия за защита на потребителите, Асоциация Активни потребители, Федерация на потребителите в България и Национална агенция за приходите. Днес в Баркод – демонстрации и съвети за почистване на къщата. Темата на деня – как да намерим и изберем фирма за почистване. Гост в студиото Мариан Станков, собственик на фирма за почистване. Здравейте! Вие гледате Баркод, предаването, което знае тайните на пазара. Лятото е най-подходящото време за ремонти и почистване на къщата. Днес ще обърнем внимание на второто, особено в случаите, когато се нуждаем от фирма за тази работа. Вижте първо какъв репортаж направи Мавриков по темата и после продължаваме да говорим за същото и от тук в студио. Това е Баркод, аз съм Васко Мавриков, до мен е господин Христов от фирма за почистване по домовете. Как и по какъв начин да разберем, след като фирма за почистване е извършила тази услуга в дома, си е свършила добре работата? Ами може да видите като за начало, най-нагледно може да видите по самите стъкла. Ъглите, които са на дограмите, дали има в краищата, доста боклук се събира в повечето случаи или се забравят от самите професионално почистващи фирми или просто не ги почистват хубаво и качествено. Над хладилници, над кухненски плотове, действително видните неща, които са на шкафчета, смисъл лицето на да видим ето този хладилник, почистен ли е сега отгоре? Да, можете да видите. Какво с пръстче ли? Да, просто клиентът може спокойно да си прокара ръката и да види дали има някакви останки от пепел или някакви други отстоятелни материали или нещо от сорта. Тоест изискването на фирма за почистване по домовете не е само визуално на пръв поглед да виждаме, че няма прах, че е забърсан пода, а всъщност да гледаме детайли. Да, детайлно трябва да се. Да речем ето този рафт, тук сега. Значи, тук не трябва да намираме остатъци от прах. Да, защото когато се прокарва самата кърпа за почистване на дадения детайл, повечето от боклука се забира в ъглите на самия предмет. На детайл на шкаф или на което и да било. И може ли да предвиме някакви претенции? Да речем, ако предварително фирмата не е заявила обаче в договора, че е задължена да почиства пайжини или някакви ръбчета по лайсните, които са се насвоили с времето. Или това е задължително вписано в услугата, която предоставя фирмата за почистване по домовете? Трябва абсолютно всичко да бъде почистено детайлно, навсякъде смисъл. Трябва пайжин това е изискване. Да, това е изискването, защото все пак и вие може да си почистите отгоре да се съберете прахта. Ние сме професионалисти и заради това влизаме абсолютно навсякъде да изчистим апартамента. По принцип, когато се влиза в един апартамент, да се почисти, се почва всичко от тавана надолу. Трябва да се отвори климатика, има два филтъра, отварят се филтрите и се изпират. Те съкнат за около 5-6 минутки и се връщат отново филтрите в климатика. Услугата, която трябва да извърши почистващата фирма, е задължена от тавана до пода абсолютно всичко да почисти, така че влизайки във вашия дом след извършената услуга, да го заварите като нов. За предаването Баркод, аз съм Васко Мавриков. Видео с съвети за хигиенизирането на къщата и мебелите ще видите и по-късно в Баркод. Сега продължаваме по темата, като ще обърнем внимание на това как да намерим и как да изберем най-добрата фирма за почистване. С отговорите на тези въпроси ще ни помогне Мариан Стоев, който е собственик на фирма за почистване. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Започвам с това, че в казармата едно време ни караха да правим сапунки, но след сапунката въобще не изглеждаше, че е чисто. Разбира се, ако не искахме някаква по-голяма отпуска. Нито една фирма не би се справила с почистване на АК-74, защото старшината знае къде да пипне. Но по какъв метод да избираме фирмите си, защото все пак това са хора, които не са ни познати, а ги допускаме до домовете си?
Здравейте. Първо, за мен най-сигурният и изпитан метод е препоръките. Просто по някакъв начин трябва да се свържете с клиенти, които са ползвали услугата. Всичко друго е, както се казва, каквото и да ви приказват, трябва да се мине през патила глава, така да се каже. Око да види, Така ръка че, да пипне. да, достатъчно има и интернет пространството вече е развито. Може да се види дори и там, къде дали преобладават положителни мнения и вече да се прецени. Колко горе-долу излиза почистване на един средно голям апартамент, да речем около 60-70 квадрата? Средно голям, като тук говорим за наистина основно почистване. Основно, да. Да. Което значи преместване на диван, да речем, почистване зад него, под него, изпиране и връщане. И така подход вече към цялата къща. Преместване на хладилници, абсолютно всичко. Прах зад мебели, нали? Както видяхме и в материала, дограми, рамки, стъкла, петна, следи от боя, лепенки, абсолютно всичко. Та за един такъв апартамент около 60 квадрата, примерно, като е средностатистическия случай, едно почистване е между 300 и 350 лева. Така, за да е качествено. За да е качествено. Да. Всичко друго е завъртане и продължаване. Колегите се опитаха нещо за ваучери да ми кажат. Аз не съм запознат за какви ваучери става въпрос. Ваучерната система, там вече за качество е малко трудно да говорим. Обяснете ми, въобще не знам какво ще рече. Примерно в интернет има такава продажба, някои колеги работят с тази система. Т.е. на този принцип да закупиш ваучер за почистване. Закупуваме, примерно, ваучер сега за след 4 месеца, когато ще влязат за 1 час и ти общо взето нямаш право на рекламация. Тоест, заплащаме много ниска цена, но пък не можем и да изискваме такова качество. Както във всяко нещо, цената струва качество. Добре, да започнем сега малко по-детайлно да говорим. Като за начало, какво искат самите потребители? Каква е масовата поръчка? Вие сте представител на такава фирма, така че каква е масовата поръчка? Масовата поръчка обикновено е неща, които хората не могат да направят сами. Като, например, си изперат диван или да изперат мокет, който е залепен на място. А изпира ли се добре? Защото аз имам горчив опит от това да се появи мухъл под самия килим ли било или мокет? Недобре свършена работа, да, от страна на колеги. Какво можем да очакваме след изпирането? Трябва да се изсмуче влагата. Просто цялата влага, която остава, трябва да е на повърхността. Просто като пипнете съответната тъкан, мокет или килим, като натиснете надолу, не трябва да ви е мокра ръката. Това е теста, който може да направите след изпиране. Иначе за влага на повърхността така няма проблем. Тя си остава. То няма как то си я пране. Минава си вода. Да, въпросът е да не си измие ръцете, като натисне. Това е теста на място, след като излязат колегите, просто да натиснете и да видите какво е положението. Какво е важно, какви са важните стъпки? Избрали сме фирма по препоръка, какъв договор е желателно да подпишем и желателно ли и защо, разбира се? За едно еднократно основно почистване офертата е абсолютно достатъчна. Ако имате легитимна оферта, изпратена с описани дейности. Но трябва да има черно на бяло. Да, описаните дейности съответно и евентуално, ако имате предплата, нали, да имате съответно платежен документ за тия пари, които сте дали като предплата. Вече при едно абонаментно поддържащо почистване си е абсолютно задължителен договор. А преди преминаването към предплата и подписване на оферта, получаване на оферта, желателно ли е фирмата да мине на оглед преди това? Абсолютно. Да погледне за какво иде реч? Абсолютно задължително даже. В нашата фирма специално това е практика. Ние не отиваме на обект от обаждане по телефона. Елате тук, че ми е много мръсен дивана, да, идваме в други ден. Не. Това е най-малкото несериозно. Това е също толкова несериозно, колкото да се лекуваме по телефона. Докторе, боли ме главата, пи, еди, какво си хапче. Не става. Такава панацея няма. Добре е да се види на място, най-малко за да преценим с какви препарати и как да подходим. Хубаво ли е при самата оферта, когато получаваме офертата, някъде да е описано, ако ние предварително сме посочили, че имаме домашен любимец? Следователно това
самата почистваща фирма би трябвало да знае. Започвам да отговарям вместо вас. Кажете ми, отговорете ми. Аз защото наскоро имах взаимоотношения с една такава фирма. Слава Богу, всичко окей. Като изключим мукетите. И за това общо взето знае как стоят нещата, но е хубаво и нашите зрители да ги знаят. Не са ви били подслушени добре, явно. Да, и точно за това се прави и огледа. Те тия неща се виждат. Дори да го няма домашния любимец в момента, те следите са си. Къде е по миризма, къде е по нещо друго. Къде Добре. е по косми. Вижте сега едни съвети от Мавриков за случаите, когато върху мебелите в къщата ви има петна. Как може да почистим петна от килими и дамаски? Така че да не ги запечатаме. Най-добрият метод, който е единствено ако имате някакво обезмаслителче или някакъв подобен вид от препарат в къщи, които ги продават в нормалните вериги, да си вземете и да го третирате с него като първоначално, но след това трябва задължително да извикате фирма за почистване, защото няма как иначе да го махате това петно и не е хубаво доста време да седи петното в самия диван, защото в един дай момент, ако е седяло примерно година, две, то става и по-трудно за почистване. Това вече е някакъв препарат, който се продава в големите вериги магазини, предполагам. Напръсква се хубаво с него петното. Трябва ли да стои известно време? Да, хубаво е препарата да си остане. Тя в момента мръсотията, която е в самата възглавница, не я разтърква, тя направо я издърпа отвътре. Веднага продължаваме да си говорим по темата. Вие казахте нещо много важно, което е хубаво да кажем на нашите зрители. Това, което докато гледахме материала. Какъв е принципа? Ние видяхме нагледно, но да обясним сега. Принципа към подхода и към тези петна и към всякакъв тип мръсотия и замърсяване, независимо дали от меки или твърди повърхности е. В случая видяхме, нали, заляхме ги тази възглавничка, там я заляхме с кафе и вино веднага и непосредствено след това изсмукахме, буквално ги дръпнахме с машината, но примерно при петно, което е на седмица, 2, 3 или месец, задължително се третира с препарати, се оставя да подейства, това, което коментираха, нали, в видеото колегите. Задължително се напръсква, оставя се да подейства и идеята е да се изсмуче оттам, просто да се отстрани, а не да се замазва с кърпи и да се наслоява в долните. Тоест търкането на петното не е удачният вариант. Затова и най-доброто нещо, примерно ако си залеете дивана с кафе вкъщи, е с гъба или с микрофибърна кърпа, просто да попивате. Да попивате преди да ползвате какъвто и да е препарат, защото много често има такива препарати, които след това запечатват и вече нашата намеса е... А когато петната са по-стари, ако търкаме, не е ли по-удачният вариант? Не, тъй като са по-стари, вече се запечатват. Там си има препарати, с които ние идваме, накисваме ги и си ги отстраняваме. Тоест това са така наречените професионални препарати, които ние не можем да купим. Тоест можем, но те са в огромни количества и няма смисъл. И нямате и машина след това, с която да... Вие ще го накиснете, то ще се размекне и пак ще си изсъхне след това. А идеята е да се накисне, да се разтвори и да се извлече мръсотията от повърхността. Така, има ли право фирмата, примерно, да ни каже, дайте ни ключовете от жилището, ние ще свършим цялата работа и ще ви се обадим да дойдете при свършена работа? Абсолютно. Ако ви е по-удобно така. А няма ли опасност? Как назначавате хората си във вашата фирма? Със сигурност са проверени. По какъв начин ги проверявате? Национална следствена служба? Не, контрол. Записи в ДАНС. Контролират се просто. Имаме си и такива, пускат се и при такива клиенти, как се казва? Тайн клиент. Да, тайн клиент. Така че си имаме начини. Не е точно ДАНС и национална следствена служба. Цивилни колеги. И металотърсачи. Не, важно е между другото. Ние се шегуваме, но е важно това. Абсолютно, защото това са хора, които ти влизат в къщата в крайна сметка. Има ли разлика в ценообразуването, когато сме извикали почистваща фирма, но след основен ремонт да почисти? Да, понякога има, зависи пак от степен. Всичко е въпрос на степен на замърсяване.
Затова е и много добре да се прави, примерно след като сте си направили ремонт, влизаме, почистваме и е много добре да се направи някакъв тип абонамент. Примерно веднъж седмично да си влизаме и да си поддържаме това ниво вече. Вие искате сега да ни бръкнете по-дълбоко в джоба? Не толкова по-дълбоко, защото в един момент вече основните ви... Една сума, която давате на куп, се разсрочва във времето, така да го кажем. Което е по-добре и за вас като човек, който си обитава място. Не изчакваме някаква мръсотия да се затрупа и да стане невъзможно, защото обикновено ни викат тогава. Когато ледите с парцалите не могат вече да... Стигнало се е до там, че... Има и такъв момент, когато правим основен ремонт, дори едната стая вече да е завършена от апартамента, когато всичко останало е с надолу главата, винаги прах отива и в завършената стая. Затова абсолютно времето на почистващата фирма е след майсторите. След като и последния майстор си изнесе последната отверка, оттам тогава влизаме ние. Тоест пак говорим след приключен ремонт, а не по време на движение на ремонт. Докато имаме някакви довършителни работи, дори най-малко, ако имаш едни абажури да разпробиеш и да сложиш, вече става... Кои са тези абажури? Примерно някакви, ако ви е останало нещо за пробиване, да речем, това имах предвид. Ясно. Почистим, да речем, и след това имате да монтирате една етажерка, да речем. Тая прах пак се дига и е... Добре, след това кажете ни, ако е тайна, къде да пипнат собствениците на апартаменти след почистващата фирма, за да разберем дали си свършили работата? Класически места, например, зад тоалетната чиния, над вратите отгоре и первазите на вратите също много често се пропускат. Също друго интересно място е под чекмеджетата. Чекмедже на шкаф. Така? Извадете го и вижте какво е положението отдолу. Не само да го отворите и да погледнете, извадете го и погледнете вътре. В леглото на чекмеджето. Това са места, където можем да хванем претупване на работата. Да. Добре, какво искахте да питам? Аха, добре. При рекламация какво се прави? Бързат колегите. Бързат. Исках други неща да питам после за рекламацията, но добре, кажете, ако не сме доволни от почистването, какво на първо време можем да направим? При нас специално практиката е, че няма плащане допреди клиента да дойде и да си одобри. Тоест, финалното плащане, да го кажем, защото в началото говорихме предварително плащане. Ако има предплата, да, тя си е ясна вече. Финалното плащане не се извършва до момента, в който клиента не каже окей, аз съм доволен. Като ние си имаме контрол на качеството и съответно и човека си поглежда и ако има нещо, се отстранява на място. Ако е някой педантичен и за някакви дребни неща се хваща и ви спили нервите. Да, стои се, имаме такива. После на почашка си разказвате историите. Да, абсолютно и си ги помним, нали, за да ви запомнят, останете недоволен, знаете. Добре, приемаме, че не сме избрали подходящата фирма, не сме доволни от нейната работа. Как можем да потърсим правата си? Към кого можем да се обърнем за второ мнение, защото винаги фирмата ще каже, ние си свършихме перфектно работата. Има ли случаи, когато ви наемат, за да дадете оценка на почистване? Честно казано, оценка в тая дейност, ако не е извършен този оглед веднага след излизането на колегите, е малко трудно вече. Защото на един изпран мокет, примерно преди да е изсъхнал, ако ви се разходи кучето отгоре, нали, ние минем, няма как да се даде оценка, тук е много субективно. Затова момента там е след излизане. След излизане на фирмата. Добре. Време е за реклами, но вие останете с Баркод и след това, защото после ще ви кажем още интересни и полезни неща, които ще ви трябват, ако наемате фирма за почистване на дома ви. Здравейте отново след рекламите по TV7. Вие гледате Баркод, предаването, което е вашият съветник при пазаруване. В студиото продължаваме на тема фирмите за почистване. Да ви попитам малко за техниката, която се предлага в големите вериги магазини. Има реклами за прахосмокачки, които перат. Въобще всичко вършат едва ли не сами, без вие да сте там. Какво ви е мнението първо за тези уреди и до каква степен биха ни вършили в домашни условия някаква работа? Като казахте уреди, се сещам на Примависта за прахосмокачки. Добре, освен да е мощна, да е прахосмокачка, а не прахоразпилячка. Така че колкото повече филтри има, е по-добре за околния въздух. Тоест, когато е само с един филтър, няма да свърши работата? Независимо един или два, просто трябва да са колкото може
повече и по-качествени. Другото, което е важно при прахосмокачките, е да не си събираме при домашните, да не си събираме праха вкъщи. В смисъл, добре е да е с контейнер, който може да изхвърлим и да почистим, а не да складираме прахосмокачката под спалнята, например, с целият този прах вътре. Добре. А какво ви е мнението за има ароматизатори за прахосмокачки, които се поставят в тях? Добре. И ние ползваме професионални такива. Добре, няма лошо това да се използва. Единствено, примерно, парочистачки, които се продават, добре е пак, както и казах по-рано в разговора, добре, тая мръсотия, парочистачката я разтваря, това е окей, но трябва да имате и нещо, с което да я отнемете. Тя не е вълшебна пръчица, която абсорбира. Тоест комбинирани уреди, ако няма да ползваме фирма, защото не може всяка седмица да си поръчаме фирма. Именно, да. Добре, ако е примерно с пара да е прахосмокачка. Искаме малко съвети да ни дадете пак от кухнята. Как е най-удачно да се почистват мебелите? Говорим за дървени мебели, може би. Дървени мебели, антистатични препарати, да не ви задържат прах. Тоест това е най-удачният вариант. Това за ежедневна такава, нали, от прах, от такива неща. Ако имаме проблем с самото дърво, ако има някъде нарушение на гладката му повърхност? Да, има и такива полиращи тип пасти, които можете съвсем спокойно да си ползвате. В магазинната мрежа ги има. Влажна боя, пръски, как се почиства? Зависи върху каква повърхност са. Най-добрият начин, примерно, ако са на стъкло, е с браснарско ножче, като внимавате за пръстите. Не е нужно много търкане. Само браснарско ножче ще свърши работа. И стъклото трябва да е мокро. Преди това трябва да си го... С гъбичка, примерно, и най-обикновен препарат за съдове може да си го намажете и с браснарско ножче се отстраняват най-лесно. Кои са най-омразните ви петна? Най-омразни петна са старите, защото отнемат време. Но не ви се опират пак, нали? Да, и запечатаните съответно, третирани с неподходящ препарат преди това, те ни се опират със сигурност. Добре. В 70% от случаи. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост и дадохте ценни съвети на нашите зрители. Благодарим и на медийните ни партньори Телеграф и Монитор. Ако смятате, че по някакъв начин сте били излъгани от услуга или фирма, може да потърсите помощта ни, като ни пишете на barcode@noframe.tv. Сега ви оставям с Лео и всичко, което следва да ви забърка в тигана си. Следващото издание на Баркод. Наш зрител споделя идея за паркиране в центъра на София. Темата на деня – алергиите и как да се предпазим от тях. Гост в студиото – доктор Атанас Михайлов, хомеопат.